Здравейте на всички! Днес е 19 и сега тръгвам за училище. За жалост днес ще пътувам с автобус. И сега е 7.14. След малко всеки момент трябва да ми звънне Яна, за да тръгнем за училище. Тази цялата торба тук, ето е, тък му ми звъни, има подаръци. Сега ще я мъкна заедно с мен в рейса, много ще е сложно. Ало! Добре, айде. Така и сега ще отворя бързо календарите и тръгвам, защото Яна вече е в автобуса. Ще се видим после. Така, днес е 19 и аз вчера го намерих и пак го изгубих. А, ето го. Ох, това ме захаросва буквално, но все пак е много вкусно. Даже не знам как се казва. Още не съм изкарала лака за нокти, защото просто не мога да го изкарам. Ще вихна сестра ми, че ще го изкара. И ето го 19-то. Боже мой, какво е това? А, това е база за мигли. Има едни такива бели бази, които отново няма да мога да изкарам, естествено. Добре, не мога да изкарам. После ще ви я покажа от по-близо. Така, току-що се прибрах и вижте колко много подаръци имам! Да, ще ви ги покажа скоро. Остана да мине 25-ти. Днес... Сега е 3:30. Смятам малко да си почина. След това ще слизам към залата, защото ще имаме коледно тържество на най-маничките бебенца, които танцуват при нас. Сега малко почивка. Надявам се, че няма да заспя. Ядох. Да, току-що ядох. И да, ще се видим по-късно. Така, готова съм. Слизам надолу към залата сега. След това... знаете ли какво? Светнала съм си лампата. Сега малко ще ви подпра тук да поседите. След като свърши тържеството в залата, отивам на кино на предпремиерата на Star Wars. Ще ходим с моите приятели, защото един от компанията ми е просто луд на тема Star Wars. И даже вчера беше на предпремиерата в София, но днес решихме, запазили сме си билетите сигурно от началото на октомври месец. И решихме, че ще ходим заедно, така че като за последно тази година. Мисля, че за последно учебе на кино тази година. Мисля, че всичко ви казах. Да, сложих си мигли. Новите мигли, които си взех на Аура. Между другото, изглежда супер натурално. И си сложих пола. Аз и пола. Това се случва много рядко, но все пак. Ето с пола съм. Документираме. Аз помагам на мама и наистина ще е голяма суматоха. Така че... ще се видим по-късно. Току-що свърши, по-точно аз си тръгнах по-рано, защото иначе няма да успея за премиерата. И си тръгнах малко по-рано. Сега ето го таксито ми. Ето го фен на Стар Уорс. Но сега им обяснявах колко голям фен си, защо се жертвам да дойде с тебе на кино. Ама за какво ни? Ето то е, ето. Да, влизаме след малко в киното, защото вече нямаме и аз дома не съм на фокус. Ей, мама ми стара. Здравейте, току-що се прибрах. Искам вече да си свалям миглите от лице, защото просто не издържам. Току-що изкарах подаръка, който днес ми се падна. Тоест, и прочетах, че това е някаква база, която се слага преди спиралата. Розов цвят. Ето така изглежда. Общо взето, има мирис на някаква ягодка. Не знам, но е много готино. И да, останаха ни още 4 дена от календара. Което е супер малко. Но все пак календара беше наистина много хубав. Имаме още 4 дена да отворим. Наистина не знам какво ще има в последните дни. Сега е около 10 часа. Оу, 11 часа е. Добре. Трябва да си измия и косата, защото утре
утре, нали, така, последен ден, тържество в училище, бла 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 бла. И смятам да си измия косата, за да може за утре да я накъдря. И да, след това ще обработя влога. О, филма наистина беше много хубав. Ако имате възможност да отидете на Междузвездни войни, отивайте. Наистина, филма, това вече ми е любимата част, наистина беше уникален. И наистина, много хубав. Много ми хареса. Не знам, много ми хареса. След филма се видях с Георги. Забравих да снимам, съжалявам. Видях се с Георги, защото днес правим 2 месеца. И така. О, не, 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 не. Ох, ау, ау, ау. Ау. Просто вижте разликата. Разликата. Брутална. Добре. Слагайте си по-малко лепило на миглите. Аз просто по принцип си слагам много малко. И винаги ми падат в края. О, мага, това не мога да го отлепа. Ау, ау. Свобода. Боже мой. Добре. Отивам да се оправя. И ще се видим утре. Лека нощ ви желая и до утре.